Здравейте, скъпи приятели! Вие гледате Песни за душата, аз съм Миглена Хаджипенчева. И днес предстои да се потопим в света на градските шлагери. Но днес ще бъде по-различно, защото темата ще бъде морето. Сигурна съм, че точно като мен вече бленувате за морският бряг, морският бриз и морските вълни. Затова реших, че трябва и мога да ви подаря това изживяване. То ще продължи само 30 минути, затова няма време да се колебаете. Сядайте пред екраните и попътувайте заедно с нас, с нашите участници в предаването. Дестинацията вече уточнихме – морето. Thank you.
и песен за душата. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 15-то издание на фестивала ще се проведе от 19 до 24 юни 2019 година на територията на южните черноморски селища Царево и Китен. Организаторите от Еврофолк Академи и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕА очакват за участие хиляди радетели на стародавните фолклорни традиции и пазители на културната памет на различните етноси и нации. Заповядайте и нека фолклорът бъде с вас!
идентичност, многообразие, толерантност. По това мото предстои да се проведе деветото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. И тази година концертните изяви на участниците ще се превърнат в неоценим извор на познание за световното фолклорно наследство. Деветият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 21 август до 1 септември 2019 година в едни от най-живописните български черноморски селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем горди с идентичността си и толерантни многообразието. Шестнайсти Черноморски събор Еврофолк. 4-9 септември 2019 година. Царево, Китен, България. Участници. Хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. Нека заедно да запазим жива родовата памет и осъществим на дело приемствеността между поколенията. До тук в песни за душата за морето и до морето пяха групата за стари градски песни Средногорски славей, вокално-инструментален състав Нежни струни, Виолета Балканска, група за балкански фолклор Сълзица, вокална формация Малка серенада и вокална група Хармония. Сега предстои да завършим с песен, разбира се, отново на морска тематика, на вокално трио Звън. Оставям ви да чуете севлиевските певици. От мен и целият екип на песни за душата. Довиждане до следващата седмица, когато тук, в студиото на песни за душата, ще ни гостува обичаната Виолета Балканска, за да изпълни едни от емблематичните си авторски песни. До тогава!